Добро утро, Боб. Здрасти, докторе. Тук пише, че не се чувстваш много добре, Боб. Уморен си, нямаш енергия и не си добре. Точно така, докторе. Просто не съм на себе си. Я да видим тук. Как се храниш, Боб? Ами, нормално. Продължаваш ли да пиеш много кола и кафе? Да. Още ли пиеш студени напитки, докато се храниш? Ами, не правят ли всички така? Всъщност, не, Боб. Знаеш ли какво? Вътрешното ми чувство ми подсказва, че страдаш от лоши бактерии. Лоши бактерии? Точно така, Боб. Лоши бактерии. От тях страдат иначе здрави хора. Хора, които водят активен живот и хора, които се чувстват като теб в момента. Знаеш ли какво? Нека идем да проверим какво ще ни кажат червата ти. Ама нали всички бактерии са лоши? Не, не е така. Всъщност, тялото ти дори се нуждае от бактерии. Добри бактерии, за да усвоява добре храната. Ако храносмилателната ти система е замърсена с лоши бактерии, храната не се усвоява правилно. И можеш да страдаш от умора, запек, диария, раздразнителност. Не съм сигурен, че схващам. Ще ти покажа. Нека се разходим до чревния град. Чревния град? Нека да започнем с чаша гел от алоe вера. Изпий го. Да пия алоe вера? Да, Боб. Алоето измива червата ти с над 200 полезни съставки, като ги изчиства от замърсяванията и създава плодородна почва, в която се развиват добрите бактерии. Правилното храносмилане се състои от 4 стъпки. Първо дъвчем храната и я смесваме с слюнка. После я гълтаме и тя попада в стомаха, където се смесва с киселина и храносмилателни ензими. Трето, храната преминава в тънките черва, където се усвояват полезните съставки от нея. Накрая храната стига до дебелото черво, където пробиотиците я разграждат допълнително и подготвят полезните съставки за усвояване. Пробиотици? Това пък какво е? Ами, радвам се, че попита, Боб. Пробиотиците са добрите бактерии, за които споменах преди малко. Ето една. Пробиотиците са супергероите в света на бактериите. Когато ги няма, лошите бактерии се развихрят. Нека пак да идем в чревния град и да го разгледаме по-внимателно. Добре. Ето го, Боб. Експресът на чревния град. Това е товарен влак, който доставя полезните вещества от храната, която си ял преди малко. Виж, влакът спира на депо усвояване в дебелото ти черво. Но кой е там, за да го разтовари? Лошите бактерии. Ето кой. Твоят начин на хранене така е съсипал чревния град и това е позволило на лошите бактерии да го превземат. Някои от тях дори пристигат с влака. А сега какво правят, докторе? Взимат и малкото полезни съставки от храносмилателната ти система и ги унищожават. Мятат ги в реката, за да бъдат изхвърлени от организма ти. В някои случаи дори самите те поглъщат полезните съставки, защото те се чувстват прекрасно в тази обстановка. Това е ужасно, докторе. А къде са добрите бактерии? Ами, някои от тях все още се навъртат наоколо и са като слаба съпротива. Но лошите определено имат числено превъзходство и добрите имат нужда от подкрепление. Подкрепление? Точно така, Боб. Подкрепление под формата на Forever активен пробиотик. Кажи ми как действа той, докторе? Боб, това е перличка пробиотик, която се взима само веднъж на ден. Опитай я. Представи си, че това е цяла ескадрила самолети, които возят 6 различни вида добри бактерии или специални части, ако предпочиташ, които ще бъдат разтоварени директно в чревния град. Помниш ли алоето, което изпи преди малко? То действа като пребиотик, идеалната храна, която допринася за растежа и развитието на добрите бактерии. Добре. А пробиотиците на Forever са защитени от тази перличка с 3-слойна обвивка. Тя е като титаниева броня или кожа, която пази ротите на пробиотиците от враждебната киселинна среда в стомаха и червата ти и гарантира, че ще стигнат невредими там, където са най-полезни. Чревния град. Има ли и други пробиотици на пазара? Да, но те обикновено съдържат само един вид полезни бактерии, а самолетите им не са така добре екипирани, за да ги предпазват от недружелюбната среда на храносмилателната ти система. Те могат да се разбият по всяко време и навсякъде, освобождавайки пробиотикът преди да е готов. Но на борда на самолетите на активния пробиотик Forever има 6 различни вида добри бактерии. Всичките те са там? 1 милиард, Боб. 1 милиард. Това е невероятно. Виж ги как скачат, Боб. Как поправят злините на лошите бактерии. Ето, чревния град отново е спокоен.
Еха, докторе, как бих могъл да ти се отблагодаря? Не благодари на мен, а на активния пробиотик Forever. И запомни, Боб, когато се грижиш за храносмилането си, и то ще се грижи за теб. С теб отново съм в сигурни ръце, докторе. Точно така. А сега нека направим само още един преглед. Активен пробиотик Forever. Само една перличка на ден ви осигурява необходимия баланс.